Но да не губим време. Напред към театъра. Трай-ла-ла-ла-ли. Актьор ще съм велик. Цилиндър, меки сребрист телек, часовник скъп със златна връв. Хай, ли-ли-ли-лай, веселие без край. Богатство, слава и куп пари. Актьор ще съм велик. Та-там, тири-ди-дам. Та-там, та-там, та-там. Та-там, та-тири-ди-дам, та-дам. Там, ти-тири-ди-дам, та-дам. Там, тири-ди-дам. Та-там, та-там, та-там. Та-там, ти-тири-ди-дам, та-дам. Рам, та-там, та-там. Хей, хам, ти-ди-ди-дам. Актьор ще съм голям. И аз съм една себе си. Да взема да се успя. И то още първия ден. Нищо не. Училището е съвсем наблизо. Няма къде да избяга. Има апарат. Трай-ла-ла-ла-ли. Актьор ще съм. Мустаки, луксозен фрак, карета с пони и мек калпак. Ей, ето го! Ей, къде си тръгнал? Прическа в стил ала Помпадур, коляска Чакайте! с копа за всеки тур, сладкиши от всеки вид. Актьор ще Ехо! Пинокио! Ла-ла-ла-ли, ще стана знаменит. Луксозни дрехи и шапки, Ей, со Пинок! кони, Ей! Трай! Какво има? Довиждане, Джимини! До скоро! Довиждане? А, довиждане? Ей, Пинок! Не можеш да... Часовник скъп с Трудно златна сте. връв. Какво да стори? Ще кажа на баща му. Не съм доносник. О, ще тръгна след него.